най-красивите актриси на нашето време. Девяти Марго Роби. Австралийската доча звезда с пленителен чар и безупречен стил. Осми Ема Уотсън. Красота, интелигентност и ток елегантност в едно лице. Седма Ана де Армас. Кубинската перла точка с изразителни очи и тон романтично излъчване. Шести Зендая. Съвременна икона на стил, увереност и естествена красота. Пети Лили Колинс. Фина, нежна и с класическо излъчване. Джори Флоренс Пю. Уверена и талантлива, със силно присъствие. Трети Джена Ортега. Новата звезда с мистериозна визия, тон и магнетизъм. Втора Алисия Викандер. Нежност, дълбочината и скандинавска красота. Първа Натали Портман. Класика, интелигентност и изключителна харизма. Коя е твоята любима? Напиши в коментарите.